Косата ти е много заплетена. Виж колко е суха, има нужда от грижа. И да я гледаш и да не гледаш, от само себе си няма да се оправи. Взимай бързо тази кутия. Ако случайно си паднала от Марс и не си чувала за продукция на Мокош, това са висококачествени продукти с натурални и активни съставки. Не просто натурални продукти, 100% натурална козметика. Имат супер голямо разнообразие от продукти. Аз в момента ползвам шампуана за изтощена коса с сухи краища, зелен чай с бергамот. Това пък е уникалният скраб за тяло, който създава усещане за мекота. И фаворит номер 1 – почистващо олио с малина. И да щеш, и да не щеш, от него няма да ревеш. Айде бегай да кифлеш.